Я ще ме тренуваме с мен малко, че да спечеля някой матерски тренер на ИСЕ. Аз гейм нямам. Амбиции имам. Много важна беща, браво. Ай. Краката не забравяйте, айде. Ей! Кай ще и казах какво е втора топка. Ще спъти кърни. Вече нямаме отвърни, няма. Само аз съм отвърни. Да, не. Браво. Ей, това е селекция. Винаги имаме право на лош вкус между това. Имаме право на лош вкус. Просиш да те вкара. Затваряй гейм, айде! Крака!